Днес ще ви покажа как да стигнете от тован до тован за 1 минута. Да оценим кутията. Пратката е от Lollipop Cosmetics. Нека видим какво има вътре. Хора! Lollipop Cosmetics са ми дали близалки. Първо си очертаваме устните смоли. Сега е време да изпробваме техният латексов Plump Gloss. Имаме 3 различни шейда. Мисля да пробвам най-тъмния. Вау! Това изглежда невероятно. Сега ще ви покажа останалите матови червила. Кафява захар, сладолед, тирамису, кадифена ванилия, бебе кукла, лудейско червено. Спестих ви кадрите, в които се мъча да изтрия всеки цвят. Поне мога да гарантирам, че това червило със сигурност ще остане цяла нощ. Пишете в коментарите според вас кой цвят ми отиваше най-много. И задължително разгледайте Lollipop Cosmetics за страхотни устни. Thanks for watching! Bye!